Това е стаята ни. Посрещат на две големи картини ли са, икони ли са. Бюрото с лампа. Малките ти дъщи. Така. Имаме си кафе машинка. Правят с чалга огледало. Разбира се, Еленче, кажи тати, защото сме в Елените. И тук някакви голям диван. Чалга масичка, която е от козина на Елен, вероятно. Не знам дали се вижда. Ето, така. Това е телевизор, който може да се върти, така че да се гледа и от спалнята. Това е спалнята. Голямо легло. Open Space. Кефти баня с чалга огледалци. Вана. Това тук е отделно баня. До нея има естествено рок. Се отваря. До нея има тоалетна с биде. Така. Така. Ето пак спалнята. Това е телевизора, който мога да завъртим, се гледа от отсреща и съответно от спалнята. Но можем и от спалнята. Отсреща имаме... Да, ето така. Имаме голяма тераса. Да, тати. Ето да покажем терасата с мутро-бароковски фигури. Така. И те дъща главно действащо лице. Изпи сока от минибара. Чалга чекмедженца. Друго чалга огледалце. Да се върнем пак на Елените. Това е нашата стая. Край на филм.